se. Haide bratia, rescuia se. Babare în Germania e peștera. E Audi RS6, takiva bratia prale, rescuia se not peštera. O rescuia se sa bosove na Germania i peštera. Hej, всяка майка такива братя не ражда. Те са волци единаци и си имат бар и фамилија. Капа барат думе Вали гърми на rescuia se. Опак! и върви. Върви! Германия и пещера, той правака! Дитя не брале е Audi RS6. С вредушмалем ударено rescuia se. Най-големите сте. От най-баро Анди